Έλα να δεις και δέσαι. Δεν σε κάνω πικάλε σου του. Значи първата редка карта в градината е едно обикалящо момченце. Което аз странно не виждам в момента. Чакай сега, стой. Последният път ми е излезнал тук, значи следваме алгоритъма на играта, ако се върнем тук и обратно нагоре би трябвало с спринт да го достигнем. Така, той младеж има една редка карта, която ми трябва. И мисля да си я взема. Още по-хубаво. Али трябва ще я направиш? Е, не съм очаквал такова нещо от тебе. Е, дай карта. Така, сега със син цвят са тези, които ги нямаме. Ей, пускай мугала. Ето го! Дай мугала. Не се съмнявам, че така ще стане. Добре. Сега. Ей, как не имам сила. Как е за надолу? Но като той не може да си я вземе, после така че е цакан. Право го цака. Право го прецаках. Чакай, що? Дай ми мугала. Така, тая карта е доста редка. Сега отиваме за втората. Ега. Селка тебе. Ах.
Или Софи беше, или Селфи. Малко сбърках. Тук е сцената било. Ето. Така тя после ще стане част от паркинга, ама. Пътят ни не е тук. Влизаме в кафенето. Тук трябва да намираме. Ето той че. Скрит за храстер. Картата на Куистис е рядка, много, много рядка, от най-рядките всъщност. Но е много лесна за взимане, защото я взимаме в самото начало. И как се пази за накрая мръсника? Добре. Е, знаех си, че сега няма да бъде.
Хайде, давай. Супер. Тая карта трябва да я взема. Дали мога само с тази. Страшно, страшно много се радвам. Така, сега, преди да продължим да спра това видео, това са двете редки карти в градината Балан. Искам да ида до всички възможни деца места, в които може да се извърши някаква дейност или някаква част от историята. А именно остава ми библиотеката. Там мисля, че срещахме за втори път в играта. Ако е правилно времето, една от основните героини, част от партията Ринола. Ще убием и вещицата, но малко по-късно. Така, сега още не е дошло времето да се срещна с нея, но просто ето така. Исках за всеки случай да не се изпускат историята. И сега спирам видеото и без да записвам ще я спечеля абсолютно всички карти, които ги нямам в дека си, защото държа да взема възможно най-много. Целта ми е всички, но не се знае. И в следващото видео, което няма да излезне много скоро, продължавам с историята и награждаването на Скуел за това, че издържа успешно изпита си.